What? Имат и аудио, бе, чат? Добре, това е яко. Малкият хипофидал. Синото дълго. Така, мета правят видео generation, това е важно. Добре, мета работят по видео generation AI, което е важно. Това е много добре, между другото. Почваме да стигаме до правилния момент. Малкият хипофидал. Мета movie generation. Дайте го видим мета movie generation. Така. Я видим. О, бебето хипопотан чат. Оле, кожата му е много детална, кефи ме. Това е малко out of proportion. Ама дали не са направили същия сайт като на Sora, между другото? Дали не са копирали сайта на Sora? Окей. О, добре, това е яко. Чакайте, има и аудио ли техния? What? Имат и аудио, бе, чат? Добре, това е яко. Добре, това е яко. Знам, това за B-roll е един път. Щом са вкарали и аудио вече. Скоро ще се генерират филми. Те нали направиха на Sora няколко филма, ама проблемът е, че се оказа, че Generation е 1:300, т.е. за да генериш един час филма трябва да генерират 300 часа контент, от който да го чери пикнат, което е безмислено. Така, имаме маймунка. Аз на аудиото се впечатлих повече, ако трябва да съм честен от всичко стана. Това е яко. Окей. Дат си реалистично. GPUs go брррр. Да, и моите карти се въртат в момента. Red face monkey with white fur is baiting in a nature hot spring. The monkey is playing in a water with a miniature sail ship in front of it. Made of wood with a white sail and a small... What? И това спазва много добре промптинга. Той успява да държи дълги промптове. И мога да едитваш... Add blue pom-poms to his hands. Това е яко. Replace the running clothes with an inflatable dinosaur costume. Turn it cactus desert. Replace back... Бре, това е яко. Признавам. Оле, вижте лице и направи. Remove the VR headset. Окей, that's cool chat. Това вече отиваме на Super Hero Movie тук. С ръцете. Синото дълго. Чат, виждате ли синото дълго? Change the background to carnival. Успява, гледайте. То заради сама. Защото нали Facebook имат много добър segmentation алгоритъм. Явно са въвели segmentation. И гледайте колко добре отрязало стола от видеото да репресне бекграунда. Бах ти доброто. Между другото чат. Това такива яки анимации могат да станат. Снимате някакво видео и го анимирате след това. Персонализирани видео. Това, че е взел... Може да му вземеш и лицето. Добре. Много добре. Гледате ли как? По снимка и директно клонира човека. Това е много добре. Баси. I'm impressed. Саунд ефектите. Това кога го обявяват? 13 милиарда параметъра само модел. Тоест това ще рънва на локални компютри. Това е аудиото. Чакайте. Добре, 30 милиарда. Пак ще рънва. Това ще ви рънва и на вашите видеокарти, чат. Това не ти трябва някаква сериозна инфраструктура, за да го ръннеш. Какво разбираме под по-сериозна инфраструктура? Примерно Сората, която изисква толкова много ресурс, че тя е икономически неизгодна. Тоест там рънва само на индустриални видеокарти и то много, за да могат да го направят. И те затова и не я пускат, защото OpenAI чакат да пуснат Сората, като могат да направят ефтина. Това е ефтино, т.е. да можеш да си го ръниш във вас ефтино. Дори да ти отнеми 10 минути генерацията или 5 минути, пак е ужасно ефтино. И тия да пускат open source видеомодел. Pyramid Flow. Мисля, че още не са го пуснали. Или са. Добре, тренинг кода още не е пуснат, но ще го пуснат. Явим Hugging Face демото. Имиджто видео или... Добре, дайте чат. Напишете чат, напишете какво видео да генерираме. Дайте промпт за видео. Какво видео искате да генерираме? Monkey Driving Supercar in Forest.
Добре, чакаме за видеокарта да ни назначи. Историческо видео за атентата в Сараево. Чек, това много тегло. Това трябва да знае тая информация. Няма как да го направи. Крава свиреща на цигулка. Дайте видим сега маймуна кара кола в гора. Макар че техните промптове са много по-детайлни, само да кажа. Информацията е едно на ръка, но дали ще се справи с кадрите. Еми, ако му опишеш какво е станало, по-скоро... Той ли сме чат да гледаме? Много зле. Къде ми е маймуната дори? Много зле. Много зле. Какво казахте? Крава свиреща на циго. Я, ще го пробваме така, на български. Ще се справили. Много ми е интересно. Да фък? Не разбира от български. Сега ви казвам, че не разбира от български. Това направо си крашна. Далеко от истината, но вървим в правилната посока. Това е важното.